Здравейте, хора! Днес ще правим... Чакай, не правим... Гадости! Какви ти бимбузълт? Така мисля, че се казваха. Чакай, дай ми кутията. Дай ми кутията. Значи тези бомбони се казват бимбузълт. Ето ги на английски, не мога да прочита какво пише. Знам само няколко от тях. Чакай, и така, ще започнем с тези сините. Сето тези. Значи това е... Чакай, не го яш още. Това е или паста за зъби, или някакво джели бонче или какво беше там? Не се сещам. И да давай. Добре. Не лезе. Какво е твоето? Моето е паста за зъби. Неговото е паста за зъби, моето мисля, че е тути фрути. Така си мисля. Не. Още не го яш. Добре, следващото е това. Гадост. И това е... Супол. Или супол. И бананове. Вижда. Или супол. И кошишко нещо. Не. Или... Чакайте малко. И супол. Не, обърках съм. Значи то е или развалени чорапи, или джели бели. Бомбон. Добре, чакай. На здраве. Бе. Не, това е било укусена трева. Укусена трева. Укусена трева. Не че толкова зле. И така, следващото е или шоколадов пудинг, или кучешка храна. Да. Добре, дай на здраве. Шоколадов пудинг. Шоколадов пудинг. Значи на двамата не спадна хубаво. Окей, чай сега. Така, следващото е или, ето това е, или развалено яйце, или пуканки с масло. Чакай. Пуканки с масло. Развалено яйце. Развалено яйце. Ужас. Отидох да се жаборя. Или както беше там. Да се жаборя, да се жубуря. Или кое беше... Ужас. Много е гадно. Чакай малко. Окей, пускахме го. Това не знам точно какво е. Не знам какво е точно. Аз знам. Просто аз за първи път ги ям. Развалена трева, май. Развалена трева. Това няма смисъл. Ела не сам да те виждат. Добре, дай сега. 3, 2, 1. Дъвка. Това е... Или тути фрути. Не. И моето е дъвка. Много вкусно. С паста за зъби. Дъвка е. Да. Ето го следващото. Това мисля, че е или супол, или нещо друго. Ако някой ги знае наизуст, да ги напише долу в коментарите. Също не знам какво е. То е чисто бялото. Чисто бялото също не знам какво е. Бялото е или бебешки памперс, или нещо друго. Добре, окей, ай. До сега колко си изпил? 1. Окей, 3, 2. Развалена трева. Развалена трева. На мен спадна нещо вкусно. Така, следващото е и това бялото. Това е или бебешки памперс, или колко сумс, или какво беше там. Нещо като шоколадово нещо. 3, 2, 1. Бебешки памперс. Бебешки памперс.
Не чувствам нищо. Само чувствам вкуса на мокри кърпи. Да, ясно. Да, Всъщност мисля, че това е мокри кърпи. Вкусно е. Да. И последно ще пробваме ето това. Зеленото. Не знам какво е. Мисля, че е или супол, или нещо друго. Да, или супол, или нещо друго е. Добре, 3, 2, 1. Моята кола! Супол. Иване, гадна! Той се шегуваше. Така, сега ще приключваме клипа. И ще ядем всичко. То няма повече. Няма повече. Ето, вижте. Няма повече. Ето, вижте. Това е вода. Добре, Не! и... Вижте. Вода. Вижте на Илана. Абе, има още малко, ма искаме да изиграем родителите ни. Малко да ги Иска да и побръща. И тъй, ако ви е харесал клипа, дайте едно палче нагоре. Може пак да опитам синето. Добре, опитай го. Добре. И също можете да се абонирате за мен. Долу в коментарите напишете колко от тези неща знаете. Колко от тези знаете. Също долу в коментарите можете да напишете кой... Дълги. Не, той е на 5, между другото, нищо не знае. Да, не е тъпа. Така, значи, и долу в коментарите също може да напишете. Да напишете будка. Напишете долу в коментарите кой според вас е победил. Аз мисля, че аз победих, защото съм изплюла само 2, Георги изплюл 3. И това беше от нас. Целувки и ни стискайте палци да ни повръщаме повече. Да, Йоан е тъпа. Айде. Шегувам се. Не се шегувам. Да, шегувам се. Не шегувам. О, без при. Добре, айде, чао, целувки. Дай целувки. Добре, айде, чао.